Уважаеми зрители, на мен пък предполагам, че и на повечето от вас Наско Чобанов ви е липсва през всичките тия дни около месец и половина, когато нас не нямаше като актуални предавания. Още в първото актуално издание нямаше как да не поканя господин Чобанов, защото сега ще ви зачита само някои заглавия от материали, които бяха пуснати от Бърт, новите бомби на Бърт през това време. Чета 16 август. Прокурорът по ББР Гейт се оказа съсед на ПП Еврото. Борис Балев е прокурорът, който през 23-та година прекратява наказателното производство по сигнала, подаден от ББР за необслужвания кредит. Така. 1 септември прокуратурата изпра портник за Панаира. Така, нататък. Сега ще ви кажа 25 юли как държавата подари на Ковачки над 14 милиона от скандалната фирма Монтажи. 29 юли България не може да издава шенгенски визи по вина на Министерството на външните работи. 12 август. Кокошкарството на Кьовеши. Българите, които не считат корупция за далавера, в която не участват, възлагаха големи надежди на Европейската прокуратура и лично на Лура Кьовеши. Да, и многоточие. Другото е в материала. И от 31 август как нотариуската на Пеевски изгони Доган от сараите без да влиза в кантората си. Епилог от вчера официално Доган е изхвърлен и от ТЕЦ Варна. И сега, Наско, откъде започваме? Аз ти предлагам от нотариуската. Да, интензивно лято беше на фона на разкола в ДПС и на мазните борби, които настъпиха там и доведоха до изгонването на Доган от сараите. За сега само там. Нотариуската е интересен случай, защото като последихме различни сделки на фирми, свързани с Пеевски, сделките, които доведоха до забогатяването на Доган в ТЕЦ Варна и придобиването на дяловете в фирмата, която стопанисваше Морския сарай и след това съответно разпадат на тези отношения с Данаил Папазов, също с инициали ДП, между другото. И видяхме, че повечето от тези сделки са изповядани при една и съща нотариуска и, което е още по-интересно, ключови сделки са изповядани извън кантората. Какво ще рече това? Че тя отивала на крака при този, който я повикал. И тъй като знаем, че Пеевски добре умее да се крие зад проксита, сламени хора, адвокати и така нататък, трудно е да стигнеш до него в лично качество, но тези сделки, изповядни при една и съща нотариуска, при горе-долу сходни обстоятелства, насочват, това е едно косвено доказателство, че всъщност тези действия на Данаил Папазов, бившия съдружник на Доган, са дирижирани от друго място. Тоест, това не е самоинициатива негова, ами Пеевски удря с бухалката, така да се каже. Добре, а ти имаш ли обяснение как така човек, който участва в една фирма с 70% участие, излиза от нея? Изкара от нея без него съгласие, това може да стане. Има обяснение, все пак същата нотариуска е и по казуса 8-те джуджета. Там обяснението е, че има принуда. Сега как е станало конкретно в случая с Доган, нека той да каже, идвали ли са при него за подпис или не са идвали. И неговите хора, и той мълчи като някакъв сфинкс и пуска своите лейтенанти там да отговарят по медиите. И те го зададоха този въпрос, между другото. Там, докато имаше протести пред сараите, коя е тази нотариуска, да видим какво е подписвал Доган. Може би той не е подписал или
е подписал фалшифициран му подписа. Нека той да излезе и да каже, защото в крайна сметка той беше собственик, а пък другия въпрос е с какви пари е станал собственик. Разбира се, че най-нормално, според мен, така както Данаил Папазов е очевидно принуден да приеме срещу 3500 лева 70% участие на Доган, по същия начин Данаил Папазов е бил принуден да го изхвърли от фирмата и да го изхвърли от сараите и от двата сарая. Защото фирмата собственик на ТЕЦ Варна, доколкото знам, е собственик и на фирмите, притежаващи сараите в Росенец на морето и в Бояна. Сега не знам доколко става въпрос за принуда или просто той е едно алтер его на Пеевски. Всъщност, че Пеевски е купил ТЕЦ Варна и е предоставил на Доган. През Папазов е предоставил на Доган част от собствеността и съответно си я взима сега. Но Папазов със сигурност е едно мюре, който между другото Папазов, да не забравяме, че беше директор на пристанището във Варна, когато Пеевски беше назначен там от правителството на НДСВ. Нали, съвсем младия Пеевски, на 21 години, мисля, че беше назначен в борда на това пристанище, така че отношенията им са от доста време. Не са от вчера. Она история с прокурора Балев, за когото сте писали с къща? Да, също. Значи, това лято много работихме по магистратски теми, така да се каже. Последихме и този случай с кредита за Вълка, който изведнъж стана интересен за прокуратурата. Преди това не беше. Бяха прекратили разследването, въпреки доказателствата, че има злоупотреба с този кредит. Вълка прибрал 46 милиона по сметките си, купил си яхта и така нататък. Това сме го писали преди 2 години. И изведнъж прокуратурата се събуди, явно в хода на тази война, която се води мафиотска в ДПС, реши да вземе страна и взе страната на Пеевски. Очевидно, тъй като подгони един от спонсорите на Доган, негов съдружник. Вълка. Оказа се, че прокурорът по това дело, който първо го е прекратил, а пък после го е отново подновил, има къща в Делта Хил. Делта Хил е, знаеш, комплекса, където Слави Трифонов, там за Орлин Алексиев се говори, Петю Еврото, Любена Петрова, а и според нейните думи и Сарафови имат къщи. Те са там стотици хиляди евро струват къщите. Да, не струват малко, много селект, така, много избрана публика. И не са случайни хора. Има и други индикации, че са близки Еврото и този прокурор Балев. Но това пак казвам е косвена връзка, нали, индикация, че от един команден център, който така да го наречем, нали, Пеевски Еврото, Гешев беше на подчинение на Еврото, след това Сарафов дойде, той, знаем, също се ръкува там, топло се приветстват с Еврото, не знам какви са отношенията в момента, той отрича. Но от този команден център очевидно идва и активирането на прокуратурата по делото на Вълка. А защо не се активира по другите кредити на ББР? Кредита за Булгартабак, кредита за един хотел на Халкидики, който също се свързва с фирми кръгове около Йордан Цонев и Пеевски. Обяснението е, че както на времето казваше съдия Янева, едни прочути записи, има команда за опрастване на Доган и свързаните с него бизнесмени, а пък другото се завуалира, или как го казваше там? Оправя се, да. Едното се опрасква, другото се оправя, нали, в полза на заинтересованите лица. И това е модела на
институциите бухалки, които се контролират от Пеевски, и го виждаме не само в прокуратурата, има и КПК, Комисията за противодействие на корупцията, НАП, и други институции, които се активират по команда срещу неудобни хора. Само Наско, пак за нашите зрители да допоясня, така да стане съвсем ясно. От една страна, разследва се заема взет от Вълка за 150 милиона, но същи 150 милиона, не същия, други 150 милиона взети от Булгар табак не се разследва, защото може би под някаква форма е Пеевски там. А и освен това, другите още 6 големи записи, за които от години говори Кирил Петков, който каза 8 големи заема за около 1 милиард обща сума, там пълно мълчение. И другото, което е, заема Вълка го е взел преди 5 години, преди 3 няма никакви войни, започва разследване на прокуратурата, същия този прокурор Балев, след което го прекратява поради липса на престъпление. След което, когато се оказва, че започват война Доган с Пеевски и Вълка се оказва на страната на Доган, давайки му 30 милиона от тия 150, за да се погаси заема към банката, изведнъж Вълка е окошарен за нищо време, за няколко дни, с иззети с запарирани сметки, иззети 3 луксозни автомобила, Майбах, Ролс-Ройс, дори и още някакъв автомобил. И виждате как е опраскан Вълка за нищо време, но едва след като се оказва в лагера на Доган. Така, давай нас нататък. Отлично резюме. Има още един обвиняем там, Стоян Мавродиев. Който, да си спомняш, имаше един запис, който той казваше, че с Шиши е в много добри отношения, че Шиши не давал да се подава оставка тогава по време на протестите и така се обговаряше отношенията на Шиши и ролята на Шиши за правителството и за отношенията му с Бойко Борисов и така нататък. Сега този човек изпадна в немилост, Мавродиев, но някакси България и прокуратурата не е много усърдна в това да го издири. Няма още европейска заповед за арест за Мавродиев. Къде го дират, не знам. Но е известно, че има къщи пак на Халкидики, в едно село Посиди. Ние публикувахме снимки, а и други медии са го правили, къщи, за които се твърди, че са придобити на името на офшорна фирма, свързана с Стоян Мавродиев. Това го казва предишният собственик Ламбовски, който ги е продал. Най-лесно ще го намерят, може би, като се обърнат към гръцките власти, да проследят дали не е там. Но такова не се прави това за сега и очевидно има защо. И моята хипотеза е, че всъщност целта е Вълка, Мавродиев така ще мине между капките и ще го забравят. Но Вълка ще тръпка наровете дълго време. Защото, пак припомням, Мавродиев е в добри отношения с Шиши, а пък с Доган не знаем дали е в добри отношения. И ето такива интересни детайли излизат от тези битки. Кой е прокурора, коя е нотариуската. Съответно, можем да очакваме и други действия. Вече пренесе се битката в ЦИК. Виждаш какво става. А пък срещу Пеевски се образува коалиция, така да се каже, от желаещи да го премахнат. Сега той днеска ядосано каза, че никой нищо не може да извади срещу него, но това не значи, че няма какво да се извади. Явно той е сигурен, че всичко е прикрил. Само, че следите остават. Има документи в делото КТБ, има едни инициали ДП. И Иван Гешев самият каза 2 пъти, че Пеевски си е върнал кредитите. Чакай, значи е взел кредити, щом ги е върнал, нали? Има логика.
А той сега твърди, че нямал кредити. да я даде този, който А го пък назначи. като ги е взел, не ги е декларирал. Нали? И помним декларацията с един стар Опел. Там никакви кредит нямаше от КТБ. За предишната. И интересни времена. Ще има развитие, предполагам. И ще излязат неща. Те не са изчезнали. Имаше едни доклади на турските служби за Булгартабак, пратени до Интерпол. Има и други доклади за Булгартабак. Изобщо много неща има за Пеевски, които има кой да ги извади, ако има кураж да се стигне до край. Yes. Нацко, благодаря ти, уважаеми зрители. Така, премиерно участие на Атанас Чобанов от Париж. Видяхте на нов декор, едни романтични планини зад него, тъй че очакваме новите удари на неговия сайт.